Балнеокомплекс Акватоник се намира в спа-столицата на Балканите, Велинград. Градът е най-посещаваният български балнеокурорт. Уникалността му се състои в неповторимото съчетание на благоприятни климатични и ландшафтни фактори. С невероятното съчетание на климат, минерални води и красива природа, Велинград е предпочитана туристическа дестинация за отдих, лечение, релаксация и развлечение. Градът е разположен на брега на Чепинска река, на 85 км от Пловдив и на 133 км от София. Природата е изключително щедра към Велинград, дарявайки го с красиви и глулисни гори, изобилие на минерални води и най-големият карстов извор в България – Клептуза. Има две красиви езера, които са сред най-популярните места за почивка и отмора сред гостите и жителите на курортния град. Най-характерно за микроклимата на Велинград е наличието на ясно време и продължително слънчево греене през цялата година. И глулисните гори, силните слънчеви лъчи, водното богатство, чистият планински въздух и благодатният климат създават условия, които позволяват успешно лечение в балнеохотелите на Велинград през цялата година. По изобилие и разнообразие на минерални води, Велинград се нарежда на първо място в България. Тук са най-богатите хидротермални находища. Цигов чарк е български планински курорт. Намира се на 20 км от Велинград, на брега на язовир Батак, който е шестият по големина в България. Курортът предлага възможности за лов и риболов, водни спортове и забавления. През Велинград минава и Родопската теснолинейка, единствената в България. Изживейте романтиката, сравнима с пътуване назад във времето, а именно линията Септември-Велинград-Добринище. Тук пътниците могат да се насладят на дивната красота и уникалната природа. Балнеокомплекс Акватоник е изграден в непосредствена близост до езерото Клептуза. Комплексът предлага на своите гости външен и вътрешен минерален акватоничен басейн с 57 различни подводни тонизиращи масажни функции. Медицински център с 17 отделни кабинета и спа-център, ресторант, лоби-бар с прекрасна камина, бар-басейн, модерно оборудвана конферентна зала, два асансьора, единият от които е панорамен, салон за красота, магазин за сувенири и подаръци, детски кът за най-малките, анимация в празничните дни за децата, както и външна площадка за детски игри, осветен тенис корт. Организиране на екскурзии с собствен микробус до близки и далечни места. Велосипеди под наем. Живописни екскурзии с теснолинейката. Трансфери от летище София и Пловдив до хотела и рум сервис. Стаите са обзаведени с телевизор, мини-бар, Wi-Fi, интернет, телефони, SOS-аларма, противопожарна система за индикация с звукова аларма, контрол на достъпа, видеонаблюдение за сигурност и фоново озвучаване на коридорите и общите части, покрит гараж за 27 автомобила и паркинг за 50 автомобила. Хотелът разполага с 96 помещения. В балнеокомплекс Акватоник има две ресторантски зали. Класическият ресторант е с шоу кукинг и предлага закуските и вечерите, включени в цената на нощувката на блокмаса. Ресторантската зала Ала Карте предлага кулинарни изкушения, като ястията изненадват с оригинален вид и неотразим вкус. Лоби-барът е подходящ както да изпиете сутрешното си кафе, така и да прекарате един приятен и спокоен следобед под звуците на тиха музика на фона на голяма камина. Бар-басейн. Прохладни напитки в горещите дни, слънчеви бани и акватоничен басейн, мирис на Борова гора и лек ветрец. До всичко това може да се докоснете като посетите бар-басейна към комплекса. Балнеокомплекс Акватоник разполага с мултифункционална конферентна зала с капацитет 160 човека, която може да бъде обособена в 4 самостоятелни зали. В сградата на Балнеокомплекс Акватоник има два сектора – Spa and Wellness Center, определяща едната същност – грижа за здравето, поддържане на тонус и релакс чрез масажи и терапии, и втори сектор – Център за физикална и рехабилитационна медицина – лечение за възстановяване на здравето и следболнична и следоперационна рехабилитация. Един необикновен свят,
свят на меки звуци, вдъхновяващи аромати, благоденствие и хармония. Подарявайки си един час, един ден, един уикенд или една ваканция с пречистващи и успокояващи терапии, ритуали, релаксиращи масажи или грижа за лицето, вие ще се насладите на лукс и комфорт, индивидуално внимание и професионална грижа. Spa & Wellness центъра към Балнеокомплекса предлагат безплатно на своите гости. Пътеката на доктор Кнайп. Преминаване към сменящи се последователно вани с студена вода и топла вода. Римска баня Тепидариум. Приключенски душ. Съчетанието от различни температурни режими и няколко типа дюзи с различно налягане. Шоково ведро. Ледено шоково солено езеро с температура 5 градуса. И купа с ледени стъргутини. Класическата парна баня за 8 човека. Инфрачервена сауна за 4 човека. Класическа финландска сауна за 10 човека с различни етерични масла и аромати на родопски билки. Зала за релакс. Създаденият подходящ интериор е приятно и интересно място, особено когато трябва да възстановите енергийния баланс. Слушалки с 3 канала релаксираща музика в съчетание с пламъка на свещи и камина ще ви пренесат в един магичен свят. Представяме ви спа-център и басейн Аква-лабиринт на Балнеокомплекс Акватоник. Незабравимо преживяване ще остане ползването на акватермалния лабиринт, който съдържа над 10 хидромасажни терапии и функционалности. Лежанка, пейка с 2 броя дюзи, които масажират гърба ви чрез въздух и вода. Придвижване в хидромасажна пътека Аква-нова и Галакси с масажиращи на различни нива на тялото дюзи. Цветни водопади, 2 броя оръдия, които ще отпуснат раменната област и врата. В солната стая ще усетите облекчение на горните и долните дихателни пътища. В солната парна баня ще почувствате впръскване на финна солна мъгла, което ще повлияе положително при респираторни заболявания. В руската сауна се съчетава благотворно влияние на сауна с оздравителния ефект на различни видове билки. В акватоничният минерален басейн в Балнеокомплекс Акватоник можете да се насладите на прекрасен хидромасаж от глава до пети. В басейна може да се възползвате от китайски масаж на ходилата, пътека Супернова, плуване срещу течението, водопад, релакс чрез зона Супернова Вентури, коремен и генитален масаж, ъглов басейн с пейка и 16 двойно ротиращи дюзи. Специално монтираните фини пръскачки за врат масажират финно прешлените. Радонов термален минерален гейзер с температура 42 градуса. За поддържането на формата можете да използвате още и подводните бягащи пътеки, Aqua Running, както и колело, Aqua Biking. В медицинският център Акватоник с помощта и участието на висококвалифицирани специалисти се прилагат здравни процедури, базирани на естествени лечебни фактори. Предлагат се разнообразни терапевтични програми, които се провеждат в специализирано оборудвани кабинети, предназначени за осъществяване на диагностика, лечение, рехабилитация и профилактика. Медицинският център разполага с 17 кабинета, оборудвани с съвременна апаратура за лечение, с ниско и средночастотни токове, ултразвук, магнитотерапия, лазертерапия, инхалации с минерална вода и билки, инфрачервена лампа, кинезитерапия, мануална терапия или лечебен масаж, лечебни упражнения, калолечение с помурийска лечебна кал, луголечение под формата на компреси и вани с помурийска луга. В Балнеокомплекс Акватоник се лекуват заболявания на опорно-двигателни апарат, ендокринно-обменни заболявания, гинекологични заболявания, респираторни заболявания, заболявания на периферната нервна система, питейно приложение на минералната вода при стомашни, жлъчно-чернодробни и бъбречно-каменни заболявания. Външният басейн на хотела е зареден с топла минерална вода и има 2 контрастни топила с температура на водата 18 и 40 градуса. През лятото на плажа пред басейна се радвате на слънчевите лъчи в удобни шезлонги под специален сенчест навес с балдахин. С цел поддържане на оптимална физическа форма на открито, специално за нашите гости са монтирани спортни уреди на плажа. Уют,
комфорт, спокойствие, вкусна храна, релакс, лечебно-възстановителни програми, спорт, масаж, терапии. Балнеокомплекс Акватоник е един необикновен свят. Свят на меки звуци, вдъхновяващи аромати, благоденствие и хармония. Място, на което може да поглезите сетивата си. Балнеокомплекс Енспа Акватоник. Живей безгрижно!